Здравейте на всички, аз съм NoTanks и в рамките на следващите минути искам да направим нещо, което не сме правили от много време машинки А именно чисто и просто, аз да си поговоря, да ви разкажа какво мисля за предстоящи неща, като цяло за YouTube канала ми И като цяло просто, просто да си полафим, много обичам да си говоря Знаете, <laughs> с това до голяма степен е и идеята на моя канал, да си лафиме, да общуваме да се забавляваме заедно. Това е главната идея. Нахвърлял съм си разни точки. В общи линии, в рамките на следващите минути ще ви поговоря за абсолютно всякакви лудници, които се случват покрай мен, и да ви изкажа благодарността си. Първо започвам от това, че не, не, все, все още не съм направил видео за 60 000 субскрайбера, което е едно космическо число, което често казано никога не съм очаквал, че някога ще достигнем, а реално ние сме вече почти наполовина до пътя до 70 000 субскайбера, което което нямам думи. Смисъл, никога не съм си мислил, че, че каналът ми може да стане толкова голям. Никога не съм си мислил, че изобщо, че ще стигнем до някакви такива числа и някакви такива смисъл. Мисъл, идеята, че има поне 60 000 човека, които знаят за мене, нямам думи. Uh, но в крайна сметка uh, <къх> всичко се случи много бързо и много неща бях планирал в главата си. Исках да направим giveaway за 60 000 съба, в който да добавя нови тениски, нови, нови рекламни материали, ако така може да го наречем. Тоест, разни шапки, чаши, разни такива неща. Но, понеже много от вас искат такова нещо, а аз никога не съм го взимал, кой знае колко на сериозно, защото никога не съм си мислил, че, че, това е нещо толкова важно. В смисъл, в крайна сметка, да я знам, просто никога не съм мислил, че това е нещо толкова важно. Обаче, много от вас често не срещат по различните мероприятия, различните срещи, на които се виждаме и питат код се е, какво става, няма ли да има вече тениски нови, това нова, няма ли да има някакви чаши. И аз от месеци си викам, добре, бе, да дай да вземем на това, да направим някакви лудници. И понеже искам, че е нещо готино, да, да, е нещо наистина готино, се свързах с дизайнера, който ми беше направил предните тениски, защото те си дизайна си е направен от професионалист смисъл, не е като някой нуб като мене да седне и да направи някакви работи. Та да, свързах се с момчето, може би последните месеци и половина действаме разни работи, той ми праща разни неща, някои ми харесват, някои не. Но вече сме почти на финалната фаза и съвсем скоро ще имам ново лого и нов дизайн за тениски, като логото ще може да го разпространим и с всякакви различни шапки, чаши и разни такива неща. А пък ще има и специално нов дизайн на нови тениски, които според мен са гигаяки, но все още не искам нищо да сполвам, когато имам информация. Uh, вече за финални неща и евентуално имам някакви бройки, които мога да ви покажа, ще го направя със сигурност. Така че това до една степен е идеята, защото свикнал съм като има някакъв 50 000, 60 000 субскрайбери и така нататък, като има някакъв milestone там, който стигаме, винаги съм си мислил, че трябва да има някакъв giveaway и поради тази причина този път нямаше и затова може би не направих, но, но идеята да, да, ви благодаря за това, че, че забавлявате с моите щуроти и продължавате да се увеличавате толкова поголовно е наистина смисъл винаги е била на лице. Аз съм изключително благодарен на всеки един от вас, който поради една или друга причина споделя любовта с игрите заедно с мен, тъй като съвсем спокойно мога да, да кажа, че моя, моят YouTube канал комбинира хора от абсолютно всякакви възрасти, поради простата причина, че когато има разни мероприятия, вие идвате и се виждаме там. И виждам как има, както има малки деца, така има и хора, които са по-големи от мен. И, и, изобщо, смесцата от всички тези хора и интереси на едно място е уникална. В смисъл, много ви благодаря, че сте тук. За мен е огромна чест, че се забавлявате с това, което правя. Винаги игрите са ми били удоволствие. От малък, бих казал. И сега имам възможността да. Един вид да представям игрите, които обичам на толкова много хора и да се забавляваме заедно. Даже бих казал, че вие до голяма степен променихте моите представи за игрането на игри, защото вече бих казал, дори в смисъл хайпа ми за, за излизането на някакви нови игри е много голям. Обаче, а, да знаете, между другото, ще има много теми и това най-вероятно ще стане доста дълго видео, така че се вържете с търпение, ако ви е приятно. Ще споделя много интересни неща, поне се надявам да ви бъдат интересни. Та, идеята ми е, че се промених до голяма степен благодарение на този YouTube канал. И а, когато съм супер хайпнат за някоя игра, то до, може би, на 50% е. За, хайпнат съм, защото самата игра излиза и че аз ще играя. И останалите 50% са хайп за това, че ще споделя въпросната игра с вас. Благодаря ви. За мен е огромна чест. А, и, и така, искам да си говорим за за много други неща за разни разнообразни игри, за различни поредици, които предстоят за новите лудници, за които от време на време ви показвам свързани с Lenovo за а, новия ми интернет доставчик, който наскоро ви обясних в а, стрима ми в понеделник за евентуално някакво видео, в което аз отговарям на въпроси за евентуално някакво омегле видео, за което не знам дали го признасям правилно много хора от вас са го искали, аз никога не съм се чувствал достатъчно хайпнат но защо не? Защо не? Целта е да, да пробваме нови неща. Нали? Всеки човек всеки ден трябва да се развива. Също така искам да ви споделя и за новогодишния стрим, който малко по малко чука на вратата. За потенциално някакво скорошно стримче на Дафорест, защото поради някаква причина не спират да питат хората за The Forest и за различни неща за Twitch канала ми, за стримовете ми, за тези от вас, които не знаят, тъй като пък много хора много често ме питат на мероприятията, на които правиме и се виждаме, Ама код си ти, кога стримаш, какво става? В общи линии, аз съм го споделял един милион пъти във Facebook страницата ми го споделям постоянно, всяка седмица. Стримовете са ми всеки понеделник, понеделник вечер от 8.30 до 11.30 вечерта, т.е. от 20.30 до 23.30. Така че сте добре дошли. Да дойдете, разбира се, ако не дойдете, записите от стримовете отиват в YouTube, като се старая да качвам всички записи от понеделника в рамките на следващия понеделник, за да не се застъпват. Случва се някой път да се застъпват записи от различни стримове, но в общи линии това е, е тенденцията. А, много хора ме питат за различни, разнообразни, нови игри. Винаги съм ви казвал, че играй игри за удоволствие. Това на първо място, в смисъл, трябва е една игра да ми е интересна и да ми достава удоволствие, за да мога да играя. Така че ако поради някаква причина не играете за игра, която искате, то по-скоро е защото не ми харесва. Наистина разполагам с много малко време за играене на игри. Много ми се иска то да бъде повече и да мога да играя и да пробвам всякакви игри, но към момента това ми е малкото време. Още ли не аз играя игри, казвам съм го много пъти, ще го кажа пак. Играя игри в малкото свободно време, което ми остава след работа, след ангажименти, след личен живот така нататък. Та, игрите са ми голяма страст, но за съжаление, така, вика, колкото повече годините се увеличават, т.е. на колкото повече години стават, като че ли се по-малко и по-малко време остава за тях. Да се надяваме обаче, че за бъдеще ще има повече и повече, защото са ми голяма страст. Именно благодарение на игрите и благодарение на, на моя YouTube канал последните една две години успях да посетя м невероятни мероприятия. Съумях между другото да направя и, и влогчета от тук-от там, да ви запозная с различните нови неща. И затова а, искам да благодаря изключително много на вас, защото ме пращат различни компании и фирми и така нататък на различни места, само единствено благодарение на вас. В смисъл, ние се забавляваме, ние се кефиме до някаква степен, обаче това за тези фирми и за тези хора е бизнес и а, благодаря ви, че, че, харесвате това, което правя, защото за мен е огромно удоволствие и ако има възможност да отида още някъде, бих отишъл навсякъде. Уникално е изживяването, уникална е възможността да споделя тези емоции с вас. Никога не съм си мислил преди години, че толкова много ще ми харесва да правя влогчета, че толкова много ще ми е приятно да, да ви показвам къде отиваме, и какви неща да нови се случват и така нататък. И така, нататък. така че очаквайте, между другото, и сега заминаваме в Търново в петък за Let's Play. Uh, uh, Let's Play Winter 2016, -та. може да се чува Адриана тук да раздава някакви звуци. Uh, така че от там също ще има влог, че много ми е приятно. Наистина ми е много приятно да, uh, да влогвам от различни места. Не съм сигурен, че го правя много добре, но както виждате в последно време uh, има разни, uh, в смисъл на самите влогчета успявам да монтирам някакви неща, да направя някакви видеообработки. Гейминг клиповете си не ги обработвам, не би ги обработвал. За в бъдеще, поне за момента не изпитвам някаква нужда, освен нали, ако нещо не крашне или нещо не се прицака и не се наложи дължително да едит на някакво видео. Но а, много ми е приятно въпросните в Надявам се, че ви е приятно и на вас. Това е главната цел. А, нещо, което ви споменах в Влогчета във Варна е това, че от а, 1 декември съм амбасадор или посланник на Lenovo Сашо. Зинга, колегата от Gplay TV, също е такъв. А, като в общи линии, освен, че а, ще ви говорим за интересни неща от Lenovo, искам да използвам възможността, смисъл, да ви обясня по-специално какво ще рече това. В общи линии ще представяме интересни продукти на Lenovo, главно гейминг ориентирани, разбира се, защото Lenovo са огромна компания, но геймерските им продукти а, ще ви ги показваме, ще, ще геймиме на тях, ще ви показваме разни характеристики в общи линии, ще, ще може да се зададе, тъй като аз винаги съм казвал, че не обичам да се хваля с някаква моя техника и с някакви мои неща, не обичам да показвам това, което аз съм си купил и така нататък, защото усещам го като се едно, вижте кой съм аз, какво съм си купил, какво съм си направил. Обичам, обичам всеки да си гледа в неговата чинейка и някакси никога не ми е било приятно да, вижте ме сега, аз поемам, вижте ме какво. Но когато имам възможност да, да ви покажа неща, които са ми любезно предоставени от Леново, т.е. Те нито са ми подарени, нито, нито, пък аз съм платил нещо за тях, те ми ги предоставят, показвам ви ги и после си ги взимат и така нататък и така нататък. Освен това ще, става, ще имам възможност да правим различни giveaway с продукти на Lenovo, имам тук разни раници, Uh, падове в последствие, може би, смисъл в общите линии, ще гледаме всички да сме си полезни. Хем да можете да видите вие новите продукти на Lenovo, хем да можете и да спечелите някоя друга наградка да се информирате, ако искате да си купите нещо в последствие, да видите дали е качествено или некачествено. Във вторият на мисли се замислям, че не съм ви споделял скоро време, че ако се интересувате от нещо, искате да видите личното ми мнение и се притеснявате дали няко е, няко, на някое място, където казвам, дали това не е някаква реклама или нещо такова, винаги може да ми пишете във Facebook страницата. Отговарям на абсолютно всеки, който ми пише във Facebook страницата. Разбира се, ви моля да пишете на Кирилица, но всеки един от вас, който ми пише във Facebook страница за абсолютно всяка въпрос, повярвайте ми, ще ви отговоря най-честно и искрено. Винаги съм се старал да помагам на всеки един от вас, който идва да ме пита за всякакви хардуерни и софтуерни въпроси, защото това нещо ми е хоби от много години и така малко или много разбирам от тия неща и старая се да помагам и да предоставям информация. Също така, както ви казах на стрима, Coolbox, Coolbox е една страхотна фирма, която може да проверите в Пловдив и в Велико Търново предоставят достъп за дома, може би скоро и на други места. Uh, страхотен интернет uh, ми предоставят съвсем любезно, така че е много вероятно да виждате и да чуете как споменавам Coolbox. То, то е защото наистина към момента предоставят страхотна услуга и съвсем не скромно въпреки, че ще прозвучи, мога да кажа, че съм с най-бързи интернет в България. Така че евола, защото това до голяма степен ми uh, дава възможност, примерно преди uh, когато си прибрал от работа да запиша едно видео, за да може да го видите. Uh, то трябва примерно няколко часа за да го кача, след което трябва поне един час YouTube да го обработи, за да го качи на различните резолюции и това нещо отнема време. Тоест аз трябва да се прибера и първото нещо, което да направя след трябва е да запиша видео и след това да си върша, тук да си видя къщата, жени, деца и така нататък. Uh, и си uh, това нещо никога не ми е било проблем, но, но сега, когато виждам с толкова бърз интернет нещо от порядъка на възможността да мога да кача един, е, един епизод в рамките на 2-3 минути, което е космическо направо, ми дава възможност първо от една страна да си оптимизирам по-добре вечерта, второ от друга страна да имам възможност да запиша повече неща. Така че това само мога да имаме ползи и вие и аз. относно вие питате, ние отговаряме. много често много хора искат, ми задават разни въпроси. Много пъти съм казвал, че не обичам да споделям лични неща не обичам да говоря за личния си живот, не обичам да споделям къде живея, къде работя, какво правя. Стига да това нещо да не е свързано с компютърните игри и с забавление, с тия работи. Така че, мисля да, да тези дни или може би следващата седмица да направя един пост във фейсбук, в който да ви кажа, задайте ми някакъв въпрос. А, аз ще отговоря във видео на всеки един въпрос, защото си замислих, че ако аз в самото видео ви покажа на какви въпроси не ми е приятно да защото вие най-вероятно ще ги зададете и аз ще кажа примерно на този въпрос. Не искам да отговоря и така нататък. Вие сами ще разберете какви въпроси ми е приятно да отговарям, защото пък съм сигурен, че ще мога да си направим някаква мега яка дискусика, защото вие сте толкова много. Всеки един от вас може да зададе какви ли не супер интересни въпроси. И вместо да се ограничавам, аз да си казвам, аз не искам да ме питат, женен ли съм, имам ли деца, къде ли живея и някакви такива неща, какво работя. А, а, вие може да искате да напитате някакви мега яки работи и да стане някаква мега яка дискусия, чисто и просто като прескочиме тези лични въпроси. Така че, отворен съм за такова нещо. Също съм отворен и за Umigle, Omegle, Омегле, не знам как се произнася точно, но е напълно възможно съвсем скоро да направя някакъв такова видео. А, тъй като вие много се кефите, смисъл, но се радвам, целта е, целта е, да се забавляваме, нали? Ако на мен главната цел ми е да играя игри по този начин да си почивам, то по никакъв начин не ми пречи да направи нещо малко по-различно, за да може да се забавляваме всички заедно. То сигурно сигурност няма да е неприятно. Ако ми е неприятно, то аз няма да го направя. Много е просто. А, така че да, може скоро да следите Facebook страницата ми, мога да ви постна в някакъв момент да ви кажа влизаме в омегле, записваме видео, скачате. така. Също така, много хора ме питат в последно време дали бих направил как, клипчета, как сглобявам някакви машини, как сглобявам някакви конфигурации и така нататък. Пак съм казал в общи линии цялата техника тук, която имам с малки изключения вече от Lenovo, както споменах. В общи линии всичко съм си купил аз. И някакси ми е някакво неудобно, не ми е приятно да споделям за моите неща и така нататък. аз съм много голям ентусиаст. И постоянно сменям някакви чаркове, ровичкам. То хората, които ми гледат стрима, знаят, че всеки понеделник имаме някакви проблеми с звук, с нещо. И то това е поради причина, че едната машина, втората машина, тук постоянно се сменят някакви чаркови и нямам време да досетъп на всичко и в общи линии всичко става в секундите преди да започне стрима и малко след като съм се прибрал от работа. Но, но, да, имам желание да, да правя такива неща. Много е вероятно да правя такива неща за в бъдеще. Също така, може би, свързани с, някаква, с някоя, с фирма или с нещо такова. За да може да, да съм спокоен, че, че това не са мои неща и че. Как да ви кажа? Че, че, че не се хваля по някакъв начин. Това е много важно за мен. Въпреки, че много от вас са много свестни, много разбрани и, и го разбират това напълно добре, дори 1% да има от вас, които не го разбират, не е ясно, какво има предвид, но заради тях по-добре по да не го правят. Също така, много е вероятно скоро да направя някаква на телефон. Никога не съм правил ревю на телефон, така че това е до голяма степен предизвикателство за мен. Предизвикателство и всяко едно ревю, което правя, всеки един анбоксинг. Надявам се, че са ви приятни, надявам се, че ви предоставям информацията достатъчно качествено. И също времено, нали, добавям и разни забавни елементи. Искам всичко да е в а, рамките на готиното на интерактивното и така. Стара се нещата да са качествени, защото вие сте много готини хора и заслужавате най-качествените неща. Нали така? Новогодишен стрим машини, за тези от вас, които не знаят, традицията повалява вече, мисля, че три години подред. Не знам, тази ли ще е трета или... Не, та. Най-вероятно тази ще е... Не, глупости. Тази ще е четвърта май. Чакайте сега. Първата година бяхме при Мацо. После бяхме в стария ми, т.е. в другия ми апартамент. И последната година бяхме тук. Тоест това е четвърта, значи за четвърта поредна година, най-вероятно, сме живи и здрави, нали? В дните между Коледа и Нова година, в почивните дни там, правим един стрим с мои приятели, с Мартин, с Явката. Ако сте гледали от минали години, те се появяват обикновено само на тези стримове, тъй като те не са момчета, които а, по принцип геймят или нещо такова. В смисъл нямат някакви YouTube канали, нямат някакви стримове и нещо такова. Те просто обичат игри и са ми приятели, близки и обичаме да джиткаме заедно. Така че най-вероятно тази година няма да бъде изключени. За четвърта година подред ще играем поне 12 часа. Като тенденцията ще е не да играем някакви странни игри, ами напротив да играем игри, които мога да играем с вас. Тоест всякакви мултиплеер базирани игри, по възможност приоритизираме игри, които са безплатни, за да можем максимално много хора да се включат от вас. Така че и това го очаквайте скоро. Разбира се, вечният въпрос за The Forest няма ли да има Някаква поредица на дефореца или нещо такова. Ще има, доколкото знам, към средата на декември месец ще бъдат, ще се появят а, разни пачове или играта ще излезне до края или. Аз не знам, нещо ще стане там. Вие ме информирате. Благодарение на вас знам отново за това нещо. А, така че, много е вероятно да направим една серия от един-два стрима, които естествено, може и повече, които естествено ще бъдат качени в YouTube последствие най-вероятно нарязани на някакви епизодчета, защото ми се струва странно да кача някакво много дълго видео в, в YouTube. Така че да, пак, както винаги е било, ще бъдат качени на някакви епизодчета, моля да ми извините, като ми се ще да са по-дълги от 3 часа, примерно, какъвто е стрима в понеделник. Тоест за тази цел трябва да а, се случи най-вероятно някой уикенд или не знам, всъщност ще го измисля. Сега, след като мине Let's Play Winter, тази са от еднеделя, Uh, ми стават наистина много по-спокойни са от неделите, защото в последните 4 седмици, ако броя и тази, която предстои, бях на някакви мероприятия, което е страхотно. Мен ме зарежда изключително много и много ви благодаря за това, че идвате да се видите с мен. Това за мен е най-голямото удоволствие. Uh, и именно поради тази причина uh, не се оплаквам изобщо, защото въпреки, че ми се съединяват почивните дни с работните, uh, и нямам време при много тежко да се и така нататък, но това не ми пречи, защото се виждам с вас и за мен това е наистина огромно удоволствие. Получих разни подаръци в последно време на различните срещи, и това е толкова мило и толкова приятно, и толкова много ви благодаря. Изключително ми е неудобно, когато ми давате подарък, защото аз съм свикнал. свикнал съм. Аз трябва да дам нещо, за да получа или да, смисъл не съм свикнал така някой да дойде и да ми даде нещо. А, и, и, много ви благодаря. Даже сега в момента се сещам, значи не искам да обида никой, искам да благодаря на всеки един от вас, който дойде да ми даде или някоя рисунка, или някое стихотворение, или някоя книжка, или нещо Но в момента се сещам за едно малко момиченце, което дойде в Мегамол София, като го правихме мероприятието вече преди 2-3 седмици, не съм сигурен. И то ми даде едно лище, на, на което пише много приятни неща, но първото нещо, което ми се наби на окото, беше Коце, не спирай, ти си ми всичко. На това малко момиченце, което беше сигурно на 6-7 годинки, направо ми се, не знам какво да кажа, смисъл, за мен беше нещо, нещо космическо. Това малко момиченце, за него съм всичко. Как аз? Аз съм някакъв къв сама, аз там не знам. И за него съм всичко. Нямам думи, машини. Смисъл, Uh, определено не съм всичко за това момиченце, но в нейните очи и в това, което така ми го предаде, uh, не мога да ви опиша. Мисля, нищо не струва това, нищо на света не струва нещо такова, като думите на това момиченце. По същия начин, страхотно е да видя хора, които са и дори по-големи от мене, наскоро дойдоха да се видят едно младо семейство с мен, мъж и жена, които са даже няколко години по-големи от мене, гледат забавляват се. За мен е огромна чест. Благодаря им наистина много. Не смятам, че правя нещо, кой знае колко специално. Чисто и просто, ето, прибирам се прибирам с от работа, сядам, цъкаме. Разцъкваме различни игрички. Дори не съм добър на тях. Напротив, даже съм доста слаб. А, а и това, между другото, и много хора ме питат. Абе, кот, какво става? Що толкова слаб на, на тази игра, примерно? Що не седнеш и ня пробваш предварително и след това няма ня разцъкаш вече да запишеш, то до голяма степен, това повечето от вас може би го знаят, но в интересните аз нямам друго време, освен това, което записвам и стримам. Наистина времето ми за игри е много ограничено и заради това по-скоро пробвам играта пред вас, по-скоро по фейлвам пред вас, буквално, защото това са ми първите срещи с всяка една игра и за мен е много забавно, смисъл не знам, много ми е приятно. Но, тук малко се размих нещата, исках да благодаря изключително много на всеки един от вас, който идва да се, да се видим, не се срамувайте, а, аз съм отворен, изключително комуникативен човек. Обичам да комуникирам с всякакви хора, на всякакви възрасти. Тоест .е. не се притеснявайте ако сте по-голям или по-малък, или по-голяма или по-малка. Или поради една или друга причина се притеснявате. Елате да се видим! За, мене, за мен е наистина огромна чест, а, че, че се случват някакви такива лудници, че създавам едно комюнити, една общност от хора на абсолютно различни възрасти, с абсолютно различни интереси които ги събира едно единствено нещо, именно любовта към игрите. Мога само да ви благодаря. стана видеото много дълго. Знаете, аз мога да говоря много, много дълго. Благодарности големи на всеки един от вас, който е останал до края на видеото, и да, за, да го, за да го изгледа. Просто исках да си, да си полафиме малко. Исках да... А, просто да си по поговорим, да си споделям нещата, да си споделя различните неща. А, мисля да, да направиме в скоро време още някакви такива видеа. Смисъл, но, но липсваше ми то момент, в който чисто и просто цъкам рекорд и почвам да говоря някакви неща, които са ми на главата и искам да ви ги споделя, свързани с игрите, свързани с канала ми и свързани и с вас до някаква степен. Нали? Щом се интересувате от това тук. А, и това е. Това е в общи линии. Благодаря ви, че сте тук. Винаги съм обичал да задавам въпроса, дай да видим сега за 24 минути, кой е издържал до 25-та минута. Винаги съм обичал да, да задавам въпроса, какво ви харесва в моя канал, но може би по-важно е какво не ви харесва в моя канал. Така че ако сте останали до тази минута, много ще съм ви благодарен, ако споделите, ако имате някакви препоръки, ако искате нещо да се промени по някакъв начин. Разбира се, точно бъде пречупено през моята призма, т.е. няма да почне да правя поредици на Майнкрафт, или нещо такова, но стига да е нещо интересно и приятно, кажете го, споделете го, коментарите се за това. Стара се да следа по-голямата част от тях и, и, така. Благодаря ви, благодаря ви наистина, че сте тук. Ако сте останали до толкова дълго, огромни благодарности. Това е всичко от мен това видео. Надявам се, че ви е било полезно, надявам се, че сте сте информирали за някакви неща, свързани с мен. А, много ви благодаря, че сте тук. Благодаря ви, че сте част от No Thanks Army, което почна като някакъв термин на шега, а <laughs> буквално, буквално може да направим армия. Благодаря, и машинки. Не забравяйте, че живееме в независимо на каква възраст сте, дали сте по-малки или по-големи, живееме в едно напрегнато ежедневие, което по един или друг начин се опитва да ни смачка, но има неща в живота, които ни карат да се усмихваме и вие трябва да се стремите все повече и повече към тях. Защото ако не се усмихваме, ако не поддържаме позитивността в живота си, на къде отиваме? Нали? Пожелавам ви, живи и здрави всички, само напред и нагоре и ще се видим в. Велико Търно сега събота и неделя на стрима в понеделник, в предаването в среда и къде ли още не. Машинки, страхотни сте. Много, много, много ви благодаря за това, че сте част от моят канал. Чао, чао от мен.